제이, 제이를 가자, 제이. 제이. 나 지라, 제이. 제이 어디 있어? 제이, 저기. 가자. Дани помага с куфарите. Здравейте на всички! Добре дошли в новото видео. Със семейството се намираме на летището. Защото днес отлитаме за България. Ще прекараме зимата отново в България. Хай сега! Йопро е йопро. Короче. Като шипче. Ето ви нашите гейтове. Почти няма хора, което е добре. Качихме се в самолета и скоро потегляме. Навън вали. Започваме да хапваме. Дадоха ни солетки. За мен сокче, сода и кола. Една кученце пътува с нас тук на борда, гледай. Новия приятел на Дени. Вече сме над облаците и е слънчево. Мислех, че са фъстъчки, но се оказаха солетки. С много хубава форма. Ето какво ще хапваме. Имаме пилешко. Някакъв десерт, салатка, кимчи. Аз съм си избрала явно корейското меню. Пантани има булгоги или бив, зеленчуци. Да видим дали е вкусно. Дени сигурно е много гладен. Той изобщо не яде сутринта. А сега е 4 часа след обед. Вкусно ли е? Оде. Май не ме чуват със слушалки са. Сега и аз ще пробвам. Добре, днес добре. Интересно какъв е десерта. Единия, между другото, си поръча пилешко, другия бив, това месото, телешкото месо, и не ги харесаха и си ги размениха. Хубаво е да имаш брат, явно. Хапва добре, значи им харесва. Имаме си и кимчи, между другото е доста вкусно. Аз го опитах вече. Само аз си изядох всичко. На децата май много не им хареса. Аз бях просто много гладна. Ама не беше лошо. Предното ни пътуване мисля, че храната беше по-гадна. Този път ми хареса. Те ни хапва десертчето. Не ми вярваше, че е вкусно, но се усмели да го опита и му хареса. Можем да си отворим водата. Толкова силна е затегната, че... Отвори ли? Но... Това ще правим, не може да пием вода, не мога да отворим бутилките. Отвори моята. И го е, баба. Злото е сладко и хляба е сладък. Между другото, водата ни отвори един случайен минувач. Видя, че се мъчам. И беше така любезен да отвори бутилките.
имаме тук? Купихме се от Dunkin Donuts разни неща, още от летището. И ще си хапваме. Реших, че децата може да огладнят по-късно. И затова взехме ето такива полнички. Един сандвич и двечки с кренвирш. Също нещо като полничка с кренвирш. По-късно ще си хапнат. Аз имам тук един сандвич, който мисля сега да опитам, че ми стана скучно. Те са разделили сандвича на две половини, така че ще си хапна едната половинка. Много ми е скучно. Гледам някакви филми, ама си е скуха. Гледам между другото My Greek Wedding, третата част. Има хубава гръцка музика и разни хубави изгледи от Гърция, така че това ми повдига настроението. Сега ще си хапна. След още 2 часа продължавам да хапвам едни бисквитки от Корея, които много харесвам. Butter Waffle. Много са вкусни. Ето така изглеждат. Децата също хапват. Този път съм се заредила с храна, защото 13 часа си е доста време. За книжка и малко напитки. След като изгледах около 4 филма, реших малко и да почета. Взела съм си тази книга, която ми е подарък. Защо ни донесоха още бисквитки. Тези изглеждат вкусни. Аз обичам с лешник. Шоколад с лешник. Фокусирай! Може би защото е тъмно. Не ще да фокусира камерата. Това долу кола ли е наистина? Вау! Вижте как се събуждаме. Деня от тук е. Ви пакаме на кетен гладня. Вау! Отде? Вижте само в каква снежна приказка се събуждаме. Това сън ли е? Такъв сняг не съм виждала от детството си. Вау! Колко много е натрупало тази нощ. Как е? Еми, нали затова сме тук да се намокрим? Няма това чудо си.
здравейте, ние вече сме си от дома в Бургас, пристигнахме най-накрая. Беше дълъг път, но понеже решихме да направим един кратък престой в София, това удължи малко пътуването ни. Но най-накрая сме си от дома, сега вече ще се настройваме по българското часово време, защото все още ни се преспива много рано и се събуждаме много рано. Все още сме на корейско време. Децата по-бързо свикнаха, между другото, но на мен още ми влияе корейското часово време. Тук ще завърша днешният влог, но ще се видим с вас съвсем скоро, вече в някой бургаски влог. Мисля дори да направя скоро лайв, може да е този петък, ще го обявя. Днес най-вероятно ще отидем да се разходим в центъра, защото знам, че има много красива украса. Ще снимам за вас и разбира се ще снимам всичко интересно, което ни се случва тук в Бургас. За сега ви казвам чао, дано нашето пътуване ви е харесало и ви е било интересно. Ще се видим в следващия влог. Чао от мен!